Ето какво получих от Walnuts от кампанията им с любов към спорта. 2 празнични кутии, в първата от тези вкусни подбрани ядки, а във втората ваучер за пазаруване на стойност 250 лева и тези 4 бурканчета, които с нетърпение очаквам да отворя. Здравейте! Бях приятно изненадан от коледната кампания на Walnuts. Получих 2 пакета, от които първия с вкусни ядки и ваучер с 250 лева, а във втория пакет любимите ми тахани, които мога да ям по всяко време, защото са без добавена захар и не повишават кръвната захар. Щастлива нова година на всички! С огромно нетърпение отворих подаръка си от Walnuts от тяхната кампания с любов към спорт. Освен техните невероятни вкусотии и кутия с ядки, които ще си хапна с удоволствие, получих и ваучер на стойност 250 лева за покупки от Яко БГ.